И здравейте, аз съм Апи8 и тук е Коснер, тук е Миргата и това е Minecraft Survival Там номер тръгвайте 4. първо. Абонирайте се за мен и също участвайте в моя giveaway, за да може да спечелите CSGO. Да се отдейте на клипа. Мирга, пази се. Бърдо, отивайте към кораба. Никой нищо да ни гледа. Назад. Супер, хак гумна. Мирга как падна. Дами и господа, аз тук съм с хак, защото много хора са с хак. Да, в Skype и Пито, ако снимаме клип, там направо ще видите колко хакери убиват ни на един хит. Така, Мирга, дръж. Мирга. Какво? Дръж. О, Мирга. Кой иска Аз имам каменен меч. златен и дървен? Взимай ги. Така. Айде, бутушки. Айде да им разкатаем главите. Кой има тук? Аз взимам всичко, защото някой може да ги вземе. И станат силни. Чакай, Мирга, искам да го видя аз. Горния ли? Да, чакай, не го убере, само да го видя. Я го видя. Тези неща са за мен. Аре бе! Добре, извинявай. Айде, само каската е за мен. Ей ти, айран. Друга за мен. Аре сега на къде ще ходим? Къде е? Аз съм долу. Айде, Мирга. Някой има нещо да ми дава. Някой има ли някаква пръчка? Аз. Дай, Що ти е? трябва ми. С нея ли ще биш? Да. Направо към хакер ще си. Леле. Ще не разкатаеш. Отко забравихме честовете на този образ. Не сме ги забрали. Не, този лък, TNT, пръчки и бърбър. Хвалям евент! Експи. Какво ти взел? Добре, сега на къде ще ходим? Следвате ли ма? Трябва ми някакъв крафтинг. Абе, после дълма меч ли си правиш? Не, айрон. Добре, остави са. Ай, следвате ли ма? Насам. Насам ще тръгнем. Не, чакайте. Къде ще ходим? Ей, на ония остров. Ще ви шипна с моята пръчка. Апи8! Не! Чакай да те бусна, бе! Апи8, чакай секунда да те ударя. Това е моята бухалка. Апи8, бяга оттам, бяга. Всички на кораба. Опа! Майка му стара. Как го каза? Знам. Май ни трябваше да тръгваме натам. Май. Аре, искате ли на... Не, кажете се на кораба бързо, Мирга трябва, че дадем този меч, дето имам. Трябва, че го дам бързо. Дръж! Дръж. Аз имам голта. Пази се. Опа, мрибе. Опа, аз съм на малко, опа. Бягай! Колко са тия, бе? Глей са. Майко, умрях. О. Бягайте, пускам чинчи! На другата страна, бягай. Не! Почти ги убихме. Махат са! Чао, мухлевци! Майко, защо тогава му паднах? Като се от другата страна. Чакай! Вън борда. Целият ма! Айде бе. Бързо! Ох, ти е миргата. Ох, поне ги разкарахме. Не сме. Ти се качва! Пазете са! Как? Аз Трябва пазя ми то... един Iron Mate, един крафтинг и са разкатани направо. Те ще ни убия, бе! 4 тима гати хакерски. Не, трима са. О, тук си забравил такива. Единия се качва от другата страна. Бързо! Добре, почти аз го убих. Дърпай
каменен. О! Помощ! Опа! Ти ли, бе, ей! Ти ли, бе, ей! Ще умра, ще умра! Давай, ти си! О, един не умря! Аре, бе, бързо! Убихме втория! Наполовин сърце! Убихме ги. Аз умрях. Ще ви спектейтвам. Не! Умрях! Убихме ги! О, мага, хора, това беше най-трудното нещо в... Те сме правили. Ама аз ви спектейтвам сега. Имате ли чувството колко беше трудно? Да. Косна на теб, и тук има няколко лайра на гръдника. О, мага, трябва ми запалка. Що? Някакъв да не ги взема. Аре да чуем. Тук има и change. Change панталони има. Къде, бе? И там. О, TNT! 8 TNT! И запалка? Бе, бързо ми change панталонките. Не да знам къде са. Тук са. Да. Да. Тези ли? Как да си Да. взимам Това са вече. животни, бе? Как да си взимам животни? Не да знам. И Дед мач! Хора, Не аз се отивам на... Не знам. Не, отивам на Lucky Block. Косна, ти криеш ли са? О, ти ми иска този! Аз съм на Lucky... нещо си там. Блок лайр. О! Тим съм с единия. Той е с кожен. Не, с голте. Той чака да се сби, да сте на малко и чак тогава да ви убие. Аз имам 8 TNT. О, този! Тима ми помага. Ако той Тима ми остане на малко, съм го убил. Аре бе, защо точно мен успя да ме учи? Вече трябва да го изхвърлям. Майко. Жалко, че това не са честове. Давай, Тим! Давай, Тим, трябва да умреш! Аз ли? Не, Тим, бе. Що? Нещо готино. Да, супичката. Майко, как ще я да падна. Аре, бой! Пица! Не! Нещо. Тя ми има инчарнат каменен меч. Той явно не се предава лесно. Ма те откъде ги имате енчантнатите мечове? Знам защо бяга! Да Мисли яде. си, че ще го убиеш. Да яде. Почти умрях! Аре, убихме го. Аре, убих го. Майко! Не остави на Тима да го уби. 3, 2, 1. На мен ще ми разрушат острова, бе. Браво. Удари го. Бързо. Имам вода да не умрем. Ой! Ой! Окей. Удари го, добре. Да ви кажа също да отново абонирайте се и участвайте в гивауея. Аре, праснах съм сам. Аре, не мога го ударя. Ще ме уби. Ти имат ли? Да. О, браво, удари го много. Вие на детматите ли сте? Да. Той ми е тим. Ама са бити. Фак! Фак, умрях! Жалко, че не можеш да виждаш на колко демиче. Бяга, умряла. Не иска да яде. Умрял ли си? Не умрял ли си? Не разбрах. Умрях. Yes! Наполовин сърце победих. Yes! Ако искате, изиграйте. Умря ли, бе, нуб? Умря! Да! О, я да си изядеме супичката, да не умреме толкова бързо. О, Боже мой! Така, и за края на клипа да видим какво Добре, ще се... дами и господа, Чакай, бе, това да си видим... най-страшното нещо, което съм правил. Останах на половина Аре, последна игра и да свършваме клиповете. и това
ще бъде за... Няма да е това за днес, сега ще видя какво ще ми се падне от... Да, да видим какво ще ни запа... Не... Аре, идвай, тук ли се? Колко токена ще ни западнат? Да. 3 милиона! 3, ли си? 1, цък! 75, не! Добре, 100. да почваме последна игра и да... Падна ми с Добре. 100. Ай, Това значи- беше за днес от мене. Гледайте и Soul... Какъв беше? Супер Да, PvP. BG какъвто е. Ще има... Майко! Канал му ще е в дескрипшена. И той Чао, сега снима чао. продължение. Чао. И дами